Не. Така, това е канала на Емил Осанов. Така, знам, че не го познавате, но това е един борец от Лондон, който в едно от неговите си видеа заяви, че никога повече няма да дава нито един паунд на някой българин и не знам си какво си. Нали? Там той си мисли, че е исторически парк, някакви е такива. Но нито един българин, нито една помощ. Но време е да сме един народ, да бъдем един народ. И нека да пуснем гурото. Добър ден. Айде. Добър живот. Добър живот, да. Където и да си по света, Да. в малко село в Родопите, на Да. покрива на небостъргач в Чикаго, Да. или край брега на океана в Кейптаун, Да. ти си част от едно по-голямо. Навсякъде цяло. съм. Ти си българин. Мгм. И това не е просто дума в документ. Компот. Това е чувство, което не избледнява, дори когато смениш часова зона, език или начин на живот. Ние, българите, Така. сме навсякъде. Тиреджи. В болници, където спасяваме живот. Кухня. Абе, аз в болници, където спасяваме животи, аз не видях някой да спасява някой. Мале, Емиле, като нямаш пари, поне си остани българин в сърцето, бе, пич. Аре, това ще е само за онея малките платформи. Че няма какво да се нервирам. И си седил в Лондон там и не ни давай наклон на оная работа как да се справяме с огъня и безводието. Аре, чао.